И само 5 от тях са дело на футболисти, които по-настоящем са в селекцията на Христо Янев, който получава жълт картон. Защо? Защо? Сякаш е въпросът, който Янев задава, но ако не спре да крещи в лицето на Васимир Елхатиб, може да бъде изгонен. Иначе 3 добавени минути на първата част. А какво разгнези толкова Христо Янев?